Добро утро, колеги! В присъственият списък има положени 34 подписа на общински съветници. Следователно, необходимият форум е на лице и можем да открием 34-то заседание на Общински съвет Варна. Комисията по култура и духовно развитие. Точка 4 от така председателя. Доцент Крушев. Уважаеми господин председател, на основание член 21, алинея 1, точка 23 и член 44, алинея 1, точка 7 от ЗМСМА, във връзка с член 2, член 3, член 6, член 8, член 10 от правилника за поставяне на паметници, мемориални знаци и художествени пластики на територията на община Варна по предложение на кмета на общината с входящ номер РД 11-9302/91 от 28.04.2011 година Общински съвет Варна решава да бъде изграден паметник на генерал Андраник Тер Озасян
на едноименния площад в квартал Галата, район Аспарухово. Средствата са за сметка на Съюза на арменците в България. Гласувани за 5, против 0, въздържали се 0. Мнение и съображение, колеги? Не виждам. Гласуването е явно за тези, които са пред залата. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Хубаво ръцете, колеги, да могат да ви приброят. Жени, благодаря. Против има ли? Не виждам. Въздържали се? Също. С 26 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, предложението на комисията се приема. Благодаря ви.
вечер, скъпи гости, госпожи и господа, Ваше Високо Правосвещенство. Բարի երեկո սիրելի հյուրեր։ Арменци и българи са живели и живеят векове наред заедно, в мир и разбирателство. Представители и на двата народа са оставили дълготрайна диря в историята на другата страна. Арменецът никога няма да забрави как по време на кланетата над народът ни в Османската империя, българите отвориха широко сърцата и вратите на домовете си за малцината оцелели, за онези отломки нищожни от винаги храбър народ мъченик, търсещи убежище след преживяните ужаси. Ние, арменците, винаги сме работили и ще работим за интересите на своята втора родина – България. Հայերը եւ բուլղարները ունեն հազարամյա համատեղ պատմություն, որի ընթացքում միմյանց միշտ օգնել են։ Մենք երբեք պետք չի մոռանանք, թե ինչպես ցեղասպանության ժամանակ բուլղար ազգը բաց արեց իր սիրտը եւ տան դռներ մեր առջեւ։ През 19 век част от арменците взимат участие в българското национално революционно движение и в руско-турската освободителна война. Могат да се откроят имената на Нунофар Мовсесян от Русе, софийският златар Акоп Асадур, Паванес Саваджиян от Пловдив и други. Фактор в българо-арменските връзки е и участието на арменската рота в Балканските войни. Тя е водена от видни командири Андраник и Карекин Наждех. Арменската рота успява да извоюва няколко блестящи победи по време на войната. Բազմաթիվ հայեր մասնակցեցին բուլղարական ազատագրական շարժումներին։ Генерал Андраник е роден в Чебин-Карахисар, Западна Армения, днес в Турция. Твърде млад губи жена си и сина си, чийто живот е бил отнет от турския ятаган. Присъединява се към арменското освободително движение в Османската империя. През Балканските войни Андраник служи в българската армия като един от командирите на арменската доброволческа рота в Македоно-Одринското опълчение. Награден е с кръст за храброст 4-та степен. Զորավար Անդրանիկը ծնվել է Շեբին Կարախիսարում, որ այսօր գտնվում է Թուրքիայում։ Իր կինը եւ զավակը իրենց կյանքը կորցրել են թուրքական յատաղանի տակ, որից հետո Անդրանիկը միանում է Հայաստանի ազատագրական շարժմանը, այնուհետև Բուլղարիայի ազատագրական шаржумներին։ След войните живее известно време тук, в Галата. Именно за това този красив квартал е най-точното място, където може да бъде издигнат паметник на генерал Андраник Озанян. Един колкото велик арменец, толкова и велик българин. Կրիվների ավարտից հետո Անդրանիկը ապրել է ճիշտ այստեղ, այս գեղեցիկ թաղամասում։ Այդ պատճառով այս վայրում է տեղադրված Զորավարի արձանը։ Госпожи и господа, позволете ми да поканя тук историкът господин Николай Савов, който ще ни представи историята на генерал Озанян и всичко, което е свързано с неговото пребиваване тук на Галата. Уважаеми братя българи, уважаеми братя арменци, чувствам се щастлив, че стоя тук пред тази каменна страница, нашата обща история. Страница, която дълго време отказвахме да прочетем. Защо позволихме името на генерал Андраник да бъде заличено и забравено? Защо позволихме на малки хора да крият с дребния си ръст този великан на ума, великан на делото, на стратегията? Всички ние знаем отговорите на тези въпроси. Но чест и слава прави на Съюза на арменците в България за това, че победи инерцията и страха и отвори страницата
в която генерал Андраник изживява отново своята история. Отново изживява своя живот сред сражения, кръв, погроми и победи и минава като метеор през съдбите на 3 държави, за да се потопи благодатния океан на човешката благотворителност. Генерал Андраник не се е родил генерал. Бил е обикновено и добро дете. Бил е добър, трудолюбив младеж. До момента, в който е трябвало да избира. Госпожи и господа, позволете ми да поканя тук за тържествено откриване на паметника и преразване на лентата председателят на Съюза на арменците в България, господин Арутюн Осепян. Заедно с него лентата ще превеже и кмета на Аспарухово, господин Богдан Карадончев. Тържествен водосвет на новооткритият паметник ще извърши негово високо преосвещенство митрополит Кирил. Благословен Бог наш, сега ныне и пресно во веки веков. Амин. Богородице, ние Твоите... О Господь, яви се нам, благословен гради во имя Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. Богородице, ние Твоите достойни раби, няма да млъкнем да говорим за Твоите сили и помощ, защото ако Ти не би предстоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. Боже наш, помилуй нас. За много и благодатни години. Уважаеми госпожи и господа, след като официално беше открит паметника на генерал Андраник и извършихме водосвет, макар и в този слънчев ден, ние хората, които умеем да тачим историята, тази, която ни учи, тази, която ни дава примерите в живота, спомняйки си за такива герои, отдали живота си със своето велико дело за благоденствието на хората, ние ги помним днес и не само с този паметник, а и завинаги предавайки историята на тяхното дело на нашите деца, за да може те да бъдат